Здравейте и добре дошли на шестият епизод на IT Talks, където гост-лектор ще бъде Светлин Наков, основателят на SoftUni, дългогодишен трейнер, предприемач и общо взето човек, който е вдъхновил хиляди и хиляди хора да се захванат с програмирането като цяло. Светлин, здравей! Искаш ли да се представиш и да разкажеш малко повече за целият път, който си изминал в тази динамична сфера? Ами, здравейте на всички! Аз съм Светлин Наков и се занимавам с програмиране от много-много малък. Това винаги ми е било голямата страст още като дете, като ученик, като студент по-нататък. И по-нататък голямата ми страст беше вече се трансформира към това да обучавам и другите да бъдат успешни софтуерни инженери, да се занимават с технологии и да постигат повече, защото аз съм учил по доста труден път, общо взето самообучение, примерно на метода проба грешка, докато вярвам, че в съвременния свят има и по-лесен начин чрез курсове, уроци и други такива инструменти. Добре, ти се занимаваш с още от ученическите години, предполагам, с програмиране. Какво беше тогава да си програмист? Промениха ли се нещата? Ами да, като ученик, общо заето такова нещо като програмист точно нямаше, имаше компютърчия. Това беше човек, който разбира от компютри. Както в момента, да кажем, има хора, които се занимават с, да кажем, монтьор на кола. Монтьора на кола си е монтьор и той би трябвало да разбира абсолютно от всичко свързано с колата. От гумите до двигателя, през електрониката и така нататък. Това беше онова време. О, ти разбираш от компютър, оправи ми Windows. О, ти разбираш от компютър, направи ми софтуер. О, ти разбираш от компютъри и така нататък. И тогава света беше много по-малък в софтуерната сфера. Обществото се програмираше под DOS, имаше там 2-3 езика, всъщност Pascal и C++ и някакви остаряващи такива като DeepBase, мисля, че бяха Clipper и подобни специализирани системи. Технологиите не се сменяха толкова бързо като сега. Обществото по-дълъг живот имаха. Интернета тръгна 98-ма, аз се занимавам много преди това, поне аз започнах да влизам в интернет 98-ма година и тогава беше много трудно човек да се намира информация. Общо взето учехме през книги, много често американците публикуваха някакви книги, това беше източника, хартиения. Руснаците ги превеждаха на руски и те така стигаха. А българска литература имаше ли добра? Имаше и българска, но много скъдна. В смисъл, имаше много малко автори, които пишат за програмиране, предимно в тези центровете, които са към техническите университети, към те наречените пионерски дом, по-късно то стана център за работа с деца. Там имаше и кръжоци, но общо заето компютрите навлизаха и по това време, нали, да имаш компютър беше като в момента да имаш собствен хеликоптер. Нещо, което почти не чувано, много така оскъден беше достъпа въобще до изчислителна техника. Скъпо беше. Не можеше човек да си купи такава вкъщи. Със сигурност един компютър е струвал драстично повече от кола. Всъщност той коли нямаше, така че трудно да се сравни. През социализма нямаше коли, по-нататък след социализма се появиха и коли. Както и да е, става просто, че аз когато се учих да програмирам, бяха наистина други времена. Разчиташе се повече на хартия, разчиташе се повече на... Дори сме писали програми на хартия, учили сме някои неща на изуст и нямаше интернет. Когато се появи интернета, нещата много се промениха и скоростта, с която се развива индустрията, много се усили.
Добре, т.е. ти в ученическите години си се запалил по програмиране, обаче как реално човек се запалва, когато въобще индустрията не е развита, няма интернет, нямали сте компютри и така нататък. На теб кое е нещото, което те запали, въпреки, нали, ограничените ресурси, така да ги наречем, на този етап? Мен ме запали като цяло кръжока по програмиране. Той, ние го наричахме кръжок по компютри, защото там човек можеше да играе игрички, много хора за това ходеха и там накараха и ни показваха да програмираме. Аз записах в четвърти клас на този кръжок. Там по принцип той беше от 5 до 7 клас. В тая възрастова група аз много исках да ходя, те не искаха да ме вземат, там направих един шмекер и влязох. И попаднах на правец 8, компютър, който прилича малко на лаптопите, компютър, клавиатура и монитор в едно, само че доста по-голямо, така колкото един малък хладилник, примерно с такива размери, и с външни флопи дискове, което е всъщност начина да... Това е аналога на съвременния хард диск. Имахме флопи дисково устройство и едни дискети, на които записвахме софтуера. Там имаше операционна система DOS и върху нея приложен софтуер. Среди за разработка чак нямаше, но или имаше в много скъден вид. Та пишехме си кода на общо взето, както сега хората пишат SMS. Почти нямаш... Ти не виждаш повече от един ред в даден момент на екрана. Тоест, като напишеш един ред, горно ти не ги виждаш. Нямаш такова нещо като дай сега ще отида малко по-нагоре, дай сега ще отида малко по-надолу. Това излезе много по-късно като технология. И съответно пишехме по-прости програми. Добре, а тогава какъв софтуер се... Аз това не мога да си го представя, но какъв софтуер тогава се правеше? Дай някакъв пример, нали, за някакви неща, които тогава си писал като... Аз не съм сигурен. Задачи. Ами тогава просто се обучавахме. Тогава правихме задачки. Задачки, представете си, че аз съм карал моя Programming Basics 1991 година. Същите неща, същите задачки от сорта на дай сега ще сумираме две числа, дай сега ще намерим от 10 числа най-голямото, дай сега ще сортираме масивче, имаше масиви, имаше основните неща като if, for и така нататък. Пишехме на езика Basic, защото той беше вграден в тези правци. Малко по-късно, може би 93-4 година, минахме на правец 16 и там езика беше така най-популярния Паскал, който вече ставаше. Паскала имаше, още си спомням, синия екран на Туро Паскал 5.5. Паскала имаше възможността да ползваш текстов редактор, па имаше дори и някаква начална степен на дебъгер, т.е. Дори можеш да знаеш ред по ред как се изпълнява кода. И вече средата за разработка можеш да отидеш, като сбъркаш един ред, можеш да се върнеш лесно на предния ред и да поправиш грешката, не в правците старите, трябваше да препишеш реда. Там номерата на редовете се номерираха, пишеш 10, 20, 30 ред, нарочно през 10, за да можеш да вкараш 25, ако си пропуснал нещо. И това е аналога с хартията. Представи си, че пишеш програма на хартия, тогава ти оставяш малко място между редовете, защото ако си изтървал нещо, да има къде да го допишеш. Защото нямаш истински текстов редактор. Yeah. По време на правците през 94-5 година нещата много се подобриха. Имаше някакво C++, аз тогава не пишех на C++, бях избрал Паскал, защото не знам, такова учихме в кръжока. И тогава вече някак си лека по лека, може би идните 5-6-7 години, компютърите почнаха да навлизат и в нормалния живот. Тоест, те бяха първоначално само за научна работа, за образование. Никой не си е помислял, дай сега ще направим софтуер за кварталния супермаркет. Нали? Това нещо излезе много по-късно. Не много, няколко години по-късно.
Така че на въпроса какъв софтуер сме писали на правиците, ами забавлявахме се. Това сме писали. Никой по това време не е ползвал софтуер, освен може би някакви научни организации, някакви изчислителни центрове. Те тия изчислителните центрове всъщност се оказа, че са нещо като сегашния НАП, някакви такива структури държавни са били. И там наистина е имало софтуер и програмисти, които са били на заплата. Но те са били някакви огромни машини, които целият изчислителен център е бил колкото една голяма фабрика, нали, с много машини, с много така, сторидж и други неща, и са ги ползвали за смятане на заплати. Може би по-интересно е за по-късните времена, значи откакто излезе Паскала. Тогава, между другото, беше голямата битка между Microsoft и Borland. На моменти се считаше, че Borland ще победи. В смисъл, толкова беше напред Паскала и Borland, които го разработваха като така водещата дистрибуция. И още беше... имаше там един Филип Кан и Бил Гейтс тогава се състезаваха, но като че ли единия явно... А тогава, поне в България, имаше ли я професията програмист? Имало я професията програмист. Мисля, в България, доколкото беше развито това? Ами в Търново съм чувал, че аз живеех там като ученик, съм чувал, че има трима човека, които са програмисти и с това си изкарват хляба. Докато бях там, докато бях ученик. По-късно станаха повече, разбира се. Имало е, но в малко друг, по-друг начин. Значи, когато навлизат... В един момент излизат персоналния компютър, нали, тия правят с 8, не ги броим, следващите вече правят 16 и също според мен не ги броим. Но в момента, в който излязоха процесори 286, 386 и така персоналния домашен компютър, в този момент вече почна да се говори за бизнес софтуер. И съответно започна дигитализацията. Някои хора си мислят, че тук дигитализацията се случва последните 10 години. Аз бих казал, че тя се случва между 30 и 40 години вече. Тоест, ако не всъщност до толкова, от 80 и някоя, айде от 90-та, 30 години от 90-та в България, се свършва от някъде от 93-та, 4-та, 5-та. Аз си спомням, когато машините, пишещите машини, лека по лека взеха да се сменят с компютри и принтери. Това беше някъде там, 95-та, 6-та, 7-та, 8-та, 9-та. До към 2000-та година, тогава излезе Windows 2000, голямата работа. Това е кафе, не е нещо злоупотребяващо. Тогава лека по лека се получи една така трансформация на преминаване към компютри. Като разбира се, компютрите бяха без интернет в първите години и имахме локален софтуер. Аз спомням как научих тогава майка ми. Тя беше една от първите в Великотърновския университет. Тя беше преподавател там по това време. Аз се научих да печата текст. И понеже нямахме свестен едитор, тя пишеше с едитора на Туру Паскал. Нямаме етап. Майка ми си пише текстове и диктовки за студентите. Тя беше преподавател и е такива интересни неща. Тя си ги пишеше на Туру Паскал. И ние ги печатахме на принтер под DOS. Това беше преди да излезе Windows. В един момент излезе великото нещо Windows 3.1, което беше програмка, в която можеш да пуснеш два броя DOS прозорци. Тоест нещо като съвременните хостове, които можеш да пуснеш два броя виртуални машини в нея. Точно така беше. Да. Всъщност аз мога да си пусна Паскала на едната конзола и да си пусна, примерно, някаква документация на другата. Защото това не беше възможно. DOS не беше многозадачна операционна система, което означава, че пускаш една програма и докато не я спреш, нямаш друга. Може да сте виждали такива
такива системи. Примерно, ако си отвориш принтера, нали, докато си в принтера в сетап, първо трябва да излезеш от сетап, за да отидеш в нетворкинг. Нали, така. Няма, нали, няма начин да имаш лесен начин да имаш два екрана едновременно и да ги прехвърляш. Говоря на принтера, нали, на менюто на LCD дисплея, на един стандартен принтер. Нещо такова беше и DOS. Пускаш една програма и тя докато не свърши и не излезеш, докато не я затвориш, не може да пуснеш следваща. И тая конзолка, която беше черната, тя още от тогава произхожда, нали, цялата история за конзола, на която пишеш команди. Ти пишеш команди, стартираш някоя системна програма или стартираш някоя програма, която ти си писал. Или стартираш програма за писане на програми. В случая аз ползвах Turbo Pascal, имаше Borland C++. Общо заето Microsoft бяха изоставащи по отношение на development тул-овете. Тогава Visual Studio и тия работи бяха малко второ качество продукти. И наистина лекотата, с която програмираш... То Visual Studio, доколкото знам... Да, и... Да, Visual Studio, извинявай, ще прекъснем, доколкото знам, в началните му версии е било платен софтуер и реално не всеки е имал достъп, нали, да пише код и да програмира. Ами, всъщност всичко беше платено, но тогава България живееше в едно много пиратско царство. Аз дори имах приятели, които бяха горди, че на единия ми приятел девиза му беше: аз за софтуер, жени и интернет пари не давам. Нали? И той се гордееше с това и го казваше на всички. Тогава софтуера си се пиратстваше. Те по-късно някъде пак 95-та, 6-та, 7-та излязоха CD-тата, CD-ROM устройствата, които имаха впечатляващ капацитет. Едно CD беше повече от целият хард диск. Тоест, CD-тата бяха изпреварили по сторидж, бяха 700 мегабайта, а един добър хард диск, примерно в началото беше 200, 300, 500 мегабайта, достигнали вече 1 гигабайт, това беше огромен диск. Даже хората се чуриха какво толкова ще сложиш там, нали, никой не си е представил, че ще записваме видеоклипове и такива, или поне не му беше дошло времето. Та, по това време се пишеше на борландски продукти предимно, както имаше и някакви специализирани. D-Base, Clipper, Fox Pro и подобни. Тези бяха аналози на Microsoft Access. Ако някой е ползвал Microsoft Access, правиш си таблички, правиш си заявки по тях и на тях се пишеха счетоводните програми, както ги наричаха. Тогава не се ползваше думата софтуер, ползваше се думата програма. Тук една програма да ми направиш за склад, тук да ми направиш една програма за не знам си какво. И как компютърният специалист прави програма за склад, отива, взима една склада програма, краква я, инсталира я и почва дори да взима такса за поддръжка за софтуер, който не е негов. Тоест малко като все едно отивам, открадвам ти колата, давам ти я под наем, и след това даже ще вземам пари на месечна база, за да ти я държа хакната, нали. В момента такива неща се случват в Китай, примерно ако отидеш в Египет, майндсет е абсолютно същия, нали. Това някой да си купи лиценз за Adobe Photoshop, примерно, беше доста абсурдно. Ако някой даде пари за софтуер, го питаха, чуваха се дали не е мръднал, дали нещо, дали е здрав, дали е добре със акъла си. Наистина беше, но тия времена лека по лека отминаха, нали, когато почна да се говори за Европейски съюз и така нататък, лека по лека хората почнаха да си купуват софтуера. И освен това, то в един момент стана и по-лесно да, като че ли, нали, да се плаща за телевизия, за всички тия неща. Ние говорим и за книги, нали, тогава пиратски, книгите бяха също пиратски. Отиваш, намираш една книга, превеждаш я и почваш да я продаваш. И си изкарваш пари за тебе, пък автора да е жив и здрав. Нали? Такива бяха времената между 90-та и 2000-та година. След това лека по лека почнаха да се променят. Та, от гледна точка на програмирането, инструментите, аз мога ги разделя на три основни етапа. Преди 16-битовите компютри, може би след това етапа на Windows и след това етапа на интернет.
общо взето, от етапа на интернет до сега няма кой знае каква фундаментална разлика. Преди интернета нещата бяха много различни. Човек трябваше да си вземе на дискети някакви книги електронни или разни помагала. Ние имахме дори нещо като, представи си, Stack Overflow на дискети офлайн. И аз имах 14 дискети с нещо като Stack Overflow, казваше се да Slack архив, в който имаше въпроси и отговори и имаше търсачка. И примерно ти търсиш, примерно как да пусна звук от Паскал, да кажем. И отиваш и търсиш и някой е отговорил. Това не знам кой го създаваше, но имаше апдейти. И примерно след 3 месеца си вземаш новата версия и там има някакви нови неща. Допускам някои хора, които са имали connectivity, това нещо да са го събирали по имейл и да са го организирали. Беше голямо богатство да имаш Slack архива. Аз там си спомням, че бях намерил много интересни неща, свързани с компютърна графика, с звук, с анимация, с... Тогава това бяха горещи технологии, нали, все едно. Това е било сега да учиш Unity, нали. Тогава да вземеш скрипт 300, нали, да кажем, реда код, който прави цветопреливка, т.е. от жълтичко става червеничко, само че като плазма, това беше доста сложно нещо, или да изтеглиш source кода на някоя игра. Абе, пред интернетната ера беше много различно. Значи, ако се върнем на бизнеса, бизнеса работеше локално и си правеше архив на нещата на дискети. Т.е. представи си един склад и склада, нали, е работил на хартия. В един момент почва да работи на компютър и наличностите, складовете почват да стоят в, да го наречем, базата данни, или тогава може да е било текстов файл, по-късно станаха с бази данни. Аз си спомням още когато открих, че SQL и базата данни съществуват, и това беше голяма революция в моя софтуерен живот, защото те вероятно са съществували много преди това, но аз не знаех. Не бях попадал на такава книга, нямаше интернет. Тогава един мой колега Борис Червенков, той сега е доста добър и известен девелопър, той тогава един ден дойде и ми показа: абе, виж, че тук мога да се правят бази данни и таблици с Delphi 1.0 под Windows 3.1. Та бях почнал да разказвам за Windows 3.1 и за следващите неща. Значи, ако се върнем, нали, първи етап DOS, изпълняваш една програма, тя приключва, пускаш следваща. Втори етап Windows 3.1. Под Windows 3.1 вече имаше графичен режим, т.е. мина се от текстов в графичен режим. Малко преди това под DOS имаше вече текстови редактори, защото подправците правец 8 нямаше. След това под Windows 3.1 нещата бяха доста добре, но нямаше хубав тул за юзер интерфейс. Т.е. юзер интерфейсът ще правеше по някакъв такъв начин. Направи ми прозорец с размери 350,218, прозореца точка добави ню бутон, скобки, къде се намира бутона и така нататък. Нямаше начин ти да си нарисуваш формата с визуално, както това става в съвременните UI Builder инструменти. И когато се появи Delphi 1.0, не съм много сигурен коя година, но да кажем, че при мен е попаднало 94-та година, това беше революция. Това беше първият инструмент, с който ти можеш да направиш приложение, с което имаш цивилизован юзер интерфейс, в който може да имаш таблици, може да имаш разни неща, като, нали, текстови полета, да въвеждаш бутони, диалози, пък единия се скрива, друг изскача. И имаше бази данни, вградени бази данни. Тогава ползвахме тъй наречения Paradox Engine, което е подобно на Microsoft Access, т.е. много преди SQL Server, MySQL и тези времена. Сега не знам, може да имало и тогава MySQL, просто не беше известен. Говоря за 94-та година. Тогава моят приятел Борис Червенков, родителите му имаха аптека. И той реши да направи софтуер за аптеката, с която да може да си представите информационна система, където всички лекарства, наличности, продажби, каса и така нататък да
да се проследява, да знаеш като те пита някой имаш ли аспирин, то знае къде е, в кой шкаф и т.н. стига да си въвеждаш нещата. Та имаше дори принтер и можеше да отпечата някакъв отчет. И това беше първата среда, която вече наподобява съвременните и наподобява и наистина дава стойност за реалния бизнес. Делфито беше голяма революция. Делфито направо смачка Microsoft. Разгроми ги. Това беше като все едно, представете си в момента някой да пише на Angular и същевременно някой друг, нали, с съвременните технологии или примерно айде да го сравним, някой да пише Unity, игри и така нататък и някой друг да работи на някакви супер устарели, примерно на Visual Basic 6. Нали? Всъщност Visual Basic 6 по това време беше на Microsoft инструмента. Те бяха разделили стека си на две групи. Едното беше за правене на UI и на по-така Rapid Application Development, Visual Basic-а, в който можеш да си нарисуваш формичката и да си сложиш бутончетата визуално, както в Delphi, и Visual C++, където пишеш коравите неща. Едното беше за опитни програмисти, другото беше за цъкачи, тъй да го кажем. VB-то беше за цъкачи, които трябваше да вземат компонентите от C++ и да ги интегрират, да ги навържат, да ги съединят, за да стане магията на софтуера. В Delphi това беше обединено в едно и беше голяма революция по това време и наистина много приятен тул. Между другото, съвременното Visual Studio с Windows Forms не е много по-далече от Delphi. Като концепция, като начин на работа, като да, езика е друг, да, компоненти са други, по-съвременни са, по-шарени са, по-богати са, но начина на работа, взимаш бутонче, плёкаш го, дабл кликваш, пишеш кода, какво ще се случи, това беше голяма революция. Преди това се пишаха едни страшни неща с хиляди редове код, само за да хванеш евента на един бутон. Другия въпрос е, че после като минахме на Angular и на React, пак почнахме на по стария начин. Нали? Бутона, точка, от event listener, скобки. Нали? Така че малко не е много ясно дали, как да кажа, дали е било толкова важно, но за юзер интерфейса си беше наистина важно да можеш да вземеш компоненти и да ги подредиш. Тогава, може би някъде, 96-7, почнаха хората да си купуват компютри в къщи. Те ги ползваха за 2-3 неща. Едното, разбира се, бяха игрите. Тогава нямаше телефони и хората си играха игрички. Игричките първоначално бяха на дискети, после бяха на хард диск. Като обикновено ти вземаш примерно 5 дискети някаква игра, правиш някакво копие на тази игра, на тези 5 дискети и след това взимаш, копираш тези дискети на хард диска, разкомпресираш ги с някакъв архиватор като ARG, AIN, ZIP-а тогава не играеше много песен, спомням си, че AIN, руски архиватор, беше най-добър, т.е. това е някакъв аналог на 7-Zip, примерно, в момента. Та, хората си взимаха игрите на дискети и ги копираха на хард диск. Играеха локално и това го правиха основно сещата са деца, някой родител така по-технологично печен. Второто, за което се ползваха компютрите, беше да са пишеща машина. Значи, преди това имаше пишеща машина, където с копчето правиш тък, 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 тък и ако сбъркаш, няма backspace, разбира се. Правиш ей така нагоре, листа изкача, взимаш едно белило, слагаш белилото, забелваш буквата, точно както сега, нали, белило, знаете какво е смисъл, нещо като лак. И връщаш след това листа, да, и продължаваш. Така се пишеха примерно дипломни работи в университетите, в училищата, така се пишеха дисертации, научни трудове и подобни неща на пишеща машина. И когато излезе компютъра, в който имаш ти текстов редактор, в който може да се върнеш назад, в който може да добавиш едно изречение, което го е нямало преди това, това беше революция за всички писатели, за всички научни работници
И аз, понеже живеех, родителите ми преподаваха в университета, нали, те са от учителски така происход. Аз живеех в такъв квартал, където бяха университетските блокове. Масово почнаха да си купуват компютри и аз им помагах, ходих да им ги инсталирам и да ги конфигурирам, защото никой не знаеше как да се оправя. И разбира се, какво им правим? Кача им един Windows, кача им един Word, Word беше много чуплив и да се оправят, нали? Като разбира се, всичко това беше пиратско. Дори, честно казано, такива бяха времената, че дори човек не се и замислял, не си и задавал въпроса, бе, това струва ли пари? В смисъл, толкова, как да кажа, не е било като сега да направиш, нали, нещо, знаеки, че то не е баш позволено. Примерно и сега можеш да играеш игра, която не си я купил. Знаеш, че не е позволено, обаче играеш. И повечето хора го правят. Нали. Тогава ние дори не знаехме, че струва пари. Не ни беше хрумвала тая идея, бе, как така ще струва пари. Какви са тия хора, нали? Просто някой не беше научил батковците, нали, от които сме учили. Не бяха научили, че ето като ти иска един код, се въвежда е този код. И що? Ами за да тръгне играта. А той този код по-късно разбрахме, че то се взимало с пари, се купувало и това е всъщност лиценза, пас това са плащали заплатите на хората, дето са писали софтуера. Това до България не беше много стигнало. Е, по-късно, лека по лека нещата стигнаха. Това продължи доста време. Естествено, хардуера напредваше, стигна се до там, че нали, дискетите вече са много малки. И всъщност един хард диск стана 1000 дискети. Защото първите хард дискове бяха 5, 6, 10 дискети. Стигна се до там, че хард дисковете станаха много по-големи от дискетите и се измислиха оптичните устройства, CD-тата. Те още ги има, може би сте виждали CD-та, може би по колите имате. Ако нямате плеер с касетки, значи не сте на най-старите коли, значи имате CD плеер. И ако нямате и CD плеер, значи колата ви е много нова. Нали, долу-горе това е. Знаете, има CD Changer и така нататък. CD-тата тръгнаха от музикалната индустрия, за да се записва качествен звук. Те се продаваха. Аз мисля, че в днешно време също може се намери CD. Все още не е за музея. Виж, касетки, нали, с лента, те в музея могат да се видят. Не знам всъщност дали има музей, но тук там е може да се намерят. Така, дойдоха CD-тата и стана така, че едно CD е долу-горе един хард диск или половин хард диск. И беше голяма работа, защото ти на едно CD може си направиш бекап. Значи това да ти изгори диск, да ти се щупи дискета, да загубиш информация, беше ежедневие. Нали, не е нещо много странно, случваше се. Хората какво правеха? Ами аз примерно имах едни дискети, които ги държах в различни шкафове, гледах да са различни марки дискетите, защото записваш нещо на дискета, след 3 месеца пробваш да го прочетеш, да, грешка и няма. Нали, и тогава записваш на поняколко дискети. Другия номер беше, нещо пишеш, крашните софтуера и загубиш какво си написал. И тогава, аз се спомням, като пишехме някакви неща, какво правиш? Ами пишеш, примерно, моя документ версия 1, моя документ версия 2 и така съм стигал до 400. Т.е. аз имам 400 различни варианта, защото като се скапи Word-а или там редактора, който ползваш, ти не знаеш кой момент се е скапал. Представи си, имал си една картинка и във версия 312 е имало, във версия 313 нещо се е бъгнал софтуера и картинката е изчезнала и ти си вече на версия 400 и тогава откриваш, че се е изчупила. И я няма. Или таблица, или график, или нещо такова. Много калково беше, но лека по лека се подобриха нещата. Той самия Word почна да прави и той архивни копия. Хард дисковете станаха по-надежни, почнаха да държат по 5 години може да нямаш проблем, когато целиш читав хард диск. Което те и в момента, не знам колко траят, бе повече. Може би 10 години един хард диск си трае в момента. CD-тата, освен ако не ги надереш механично, те не се чупиха. Тоест, аз и до ден днешен имам CD-та в къщи, които съм ги записвал примерно 95-та година. Спомням си, че имах тогава някаква
музика, някакви видеа, такива картинки и подобни работи. Та CD-тата не се трошаха. Ако не ги надреш механично, ги прибереш внимателно в някакви... Имаше сидорник, такова като албум за снимките, да го наречем. И така. Та, какво се случи по-нататък? Той период продължи до ерата на интернет. Всъщност, може би голямото нещо беше Windows 9.5, който превключи от Windows 3.1 и стана вместо софтуер за сменяне на DOS екрани, стана основния софтуер за работа. Той беше толкова, имаше една грандиозна иновация в него. Можеше да пуснеш две програми едновременно и да ги сменяш с Alt и Tab. Това е нещо наистина грандиозно като прогрес в компютърната техника, защото ти можеш да си пуснеш Word и да си отвориш един PDF документ и едновременно с това си пуснеш Word и да ги сменяш, па на всичкото отгоре можеш да си пуснеш Winamp и да слушаш музика. Музиката, разбира се, също идваше на дискети или на CD-та, които ги копираш локално на хард диска си или ако ти е мал хард диска директно от CD-то, и слушахме MP3-ки. MP3-ките още тогава, аз се спомням 96-7-8, аз лично слушах много MP3-ки, а много хора се занимаваха с тъй нареченото рипване на CD-та, т.е. купуват или взимат от приятел албума на някой изпълнител и го смъкват го на MP3-ки и го компресирах, това отнемаше една нощ. За една нощ, едно CD с 15 песни можеше да стане на MP3 в най-ранните времена, защото трябваше да се компресира. Представете си в момента да компресираш Ultra HD видео, нали? Трябва ти хардуер и отнема време, нали? И тогава беше така, да компресираш една MP3-ка си отнемаше време, защото с процесор 8286 на култовата частота от 33 МГц, не гигахерца, мегахерца, нали, нещата с едно ядро ставаха бавничко. Там. Тогава се случваше, слушаш MP3-ката и пускаш Word-а, тя почва да прекъсва, так-так-так-так-так, да накъсва, да прави дефекти, защото не достига процесорно време да разкомпресира стрима и да го пусне. По-нататък, нали, тези неща почнаха да ги правят звуковите картове, да ги правят видеокартите и т.н., но това беше много по-късно. Та, Windows 9.5 се славяше с това, че постоянно крашва и се преинсталира и трябваше да се преинсталира. Това, значи ти слагаш Windows-а, работиш 2-3 месеца и той се чупи. От само себе си. Ма няма причина. Нищо да не правиш. Нали, някой казва, той е сложил нова игра, нещо го щупил. Не. Той имаше бъгове в файловата система. Файловата му система не беше транзакционна, което означава, че крашне ли някоя програма, тя е почнала да пише в някакъв файл, не го е довършила и това остава щупено. Тоест, ние това много трудно може да си го представим в момента, защото всички бази данни са транзакционни. Всички файлови системи са транзакционни. Какво означава това? Ние го учим и в софтуера ни. Транзакционна файлова система означава, че като пишеш в един файл, или това, което си изпратил, се записва коректно, или нищо не се записва. Но не може да остане по начин, по който файла изчезва. Тоест, ако спре тока в момента на един компютър, това, което ще се случи, че нещата, които са били в режим на запис, записа или ще е стигнал до 20-та минута, или до 19-та. Но няма да е стигнал на 19,5 по начин, по който вътрешните структури на файла са изпочупени. Защото когато файла се разширява, той какво казва? Намери празно място. Започвай да пишеш там. Айде сега кажи, че това място е заето. Добре, той го прави заето и спира тока. И какво става? Сумата от файловете на хард диска не дава сумата от празното пространство. Защото има заделено пространство, което не принадлежи на никой файл. Ето ти една. И тогава се пускаха едни чек диск, имаше Norton Disk Doctor и разни такива велики програми, които правиха файловата система. Windows 9.5 имаше счупена файлова система и тогава се появи Windows NT. Мисля, че Microsoft го купиха от някъде. Това беше инфлуенснато от Unix системите
имаше истински кърнел, имаше защита на паметта, а в Windows 9.5 можеше единия процес да пипа в процеса на другия. Тоест, аз мога да направя програмка, която чувърка в паметта на фотошопа и му черта и по неговия екран. Нали? Което нямаше защита на паметта, съответно софтуера крашваше много. Ама много-много. Това, нали, как си стоиш да натиснеш нещо по менюта и да крашния ти една грешка, беше единия вариант. Втория вариант беше прословутия син екран, може би сте чували за него, на Windows 9.5. Един син екран и казва тук нещо страшно с чупи и целият Windows заедно с всички програми, с всичко угасва. Да делите син екран, това означава, че ако си има отворен Word, отворен Photoshop, отворен... Айде, то тогава се ползваха някакви други алтернативи на Photoshop, той не беше станал толкова известен, но каквото и да имаш отворено, всички файлове, с които си работил, шанса да се отворят коректно не е много голям. Т.е. чупеха се. Защо? Ами защото имаме файл, който е наполовина записан и нещо не е донаправено. И лека по лека излезе Windows 2000, който беше наследник вече на новата архитектура на Windows NT, и тогава файловата система стана стабилна. Той Windows 2000 можеше по половин година да не го преинсталираш и не се чупеше. Той се чупеше от това, че ти слагаш новата игра нещо не е съвместима и няма на къде трябва да го преинсталираш. И тогава почнаха пак други времена да стават. Тогава се появиха 32-битовите приложения. Всъщност, те бяха първо 16-битови, нали? И се появиха 32-битовите и по-късно се появиха дори 64-битовите. Но нали, този Windows Vista е наследник на Windows 2000, доколкото си спомням. Той не беше много успешен, чуплив беше, пъглив беше. И тогава се появи Windows 7, който беше, може би, най-успешният Windows ever в Microsoft. И по-нататък вече сигурно историята е, знаете, Windows 8, Windows 8.1, Windows 10 и така нататък, но това е вече в съвремието. Сега, как се отражи на живота на програмистите? Ами инструментите ставаха по-добри, апитата ставаха по-добри и голямата революция се случи, когато се появи интернет. Тогава вече се случиха нещо много интересно, свързани приложения. Тоест, ти пускаш някакъв софтуер на твоя компютър, но базата данни не е при теб. Тоест, в сценария на БДЖ има централна база данни, където стои какви билети са продадени за кой влак, а касиерките по гарите, те се свързват към централната база. За да се случи това, трябваше или интернет, или някаква друга мрежа. Имаше и предшественици на интернета. Представете си, някакви хора си опъват в рамките на сградата кабели и си имат локална мрежа и по нея си говорят, нали, с централния сървър. Но това да имаш клиент-сървър архитектура беше наистина голяма работа и голяма крачка напред, защото тогава вече можеше, нали, в един магазин да имаш три касиерки, които работят с обща база. Преди това не беше така, всяка касиерка има отделна база. И всъщност, една от касиерките държи компютъра, другите работят на хартия. Примерно, нещо такова беше. Или си разделят склада, единия продава боя, другия продава тухли, третия продава нещо друго, нали, за да могат да си разпределят базата, колко тухли има, защото това е на различен компютър. Може си представите, нали, че без свързаност нещата бяха различни. Първите години, като се появи интернета, той за какво се ползваше, освен за порно, защото това беше едно от да се теглят игрички. Значи ползваше се най-вече, разбира се, да се теглят игрички, да се тегли софтуер. Т.е. софтуера вече идваше по мрежата, а не по дискети, не по CD-та. Ти можеш да си изтеглиш една песен от интернет. Но това е революция. Просто си представете в момента да отидете на планината, някъде на планина и да няма. Отиваш някъде на планина и нямаш интернет. Ма нямаш, няма обхват. Какво правиш? Ами ако си донесъл някаква музика на някой диск, слушаш си я, нали? Ако си донесъл някакво нещо на харда, имаш филмче, гледаш си го. Но не можеш да изтегляш. И всъщност интернета беше платен, струваше скъпо, плащаше се на мегабайт, т.е. дават ти 100 мегабайта на месец и това е. Нали,
И една песен, ако ти е 10 мегабайта, една MP3, ами прей си сметката, нали? Лимита ти е 100 мегабайта, после стана гигабайт, после стана 5 гигабайта. Всъщност това с лимитите все още го има в мобилните планове, нали така? Да. Има го. Да. Така че не е много трудно човек да го хване. Та, какво още се случи? Когато се появи интернета, софтуера беше десктоп. Тоест пак се пишеше на Delphi, на Visual C++, което беше отврат, тежко им на тия, които аз много им се подиграх, че всъщност нещо, което аз го правя за 5 минути, те го правят 3 дни. Нали? Защото той просто беше калпав. Преди да излезе .NET Framework, на туловете на Microsoft бяха отвратителни. Така, може би ще кажете, аз не споменавам Linux-а. Linux-а по тия години някъде се появи и той, но той беше за хакери, той беше за сървъри. Значи, Linux-а се появи масово. Не масово, ама някак се така почна да се чува за него, защото той вероятно си е съществувал много преди да стане известен. Тогава, когато тръгна интернет. Защо? Най-простото нещо, имаш вкъщи един интернет, искаш да го пуснеш на два компютъра. Това Windows не го можеше. Тоест, в момента домашното рутерче, нали, може да ти пусне интернет на няколко различни компютъра едновременно. Това се правеше с Linux. Взимаш една машина, слагаш Linux, Linux-а може да пусне, да му сложиш две карти и да тръгне. От Windows тая работа беше много сложна, поне по ранните версии. Така. По-нататък, значи Linux-а, той винаги се е развивал в мрежите. Хората, които занимават с мрежи, с интернет доставка и така нататък, станаха Linux-чии. Аз още имам един колега, който още аз като бях ученик, той занимаваше с Linux-и. В момента имат стартап и той беше мрежар, беше админ в софтуерна, в интернет провайдер. Още от тогава имаше Linux, спомням си великия кърнел 2.0.34, който беше най-великия за уния си времена. И на него вървеше общо взето целият интернет в България. Ползвахме dial-up първо по телефона, след това почнаха да окабеляват кварталите. Защото интернета, нали, всеки имаше компютър, но никой нямаше интернет. И като чуеш, че по интернет може си изтеглиш песен, айде филмите, може би една-две години по-късно се появиха и филмите, но може си изтеглиш игрички от някъде, може си изтеглиш песни и да си слушаш музика, това като се разчу, хората почнаха да ползват интернет. Първоначално по телефона, т.е. набираш с един модел, свързваш се на зашеметяващата скорост от 56,600 килобита в секунда, т.е. скорости от сорта на 5, 6, 20, 30 килобайта, не мегабайта, в секунда. Нали? Съвременните скорости от мегабайти в секунда, общо взето, много по-късно се появиха. И лека по лека, едни хора почнаха да си правят мрежи помежду си, за да си играят игрички и почнаха да си окабеляват кварталите. Тогава те бяха и изтърваха БТК. Значи в чужбина местните телекоми имаха единствено право да опъват кабел. Тоест, ако ние сме на село и имаме две съседни къщи, опъването на кабел от едната къща до другата и в ден днешен може го направиш без да питаш никой. Сега не знам дали е законно, но можеш. Това нещо в Германия, в щатите и т.н. е било абсолютно незаконно и ще дойдат, ще срежат кабела, ще го убият и така нататък. Там е имал монопол и в един момент България изпреварва почти целия свят по интернет. Защо? Защото в този момент едни мафиоти продават БТК и се чуят как да откраднат едни милиони, стотици милиони от сградите и т.н. Нали? И изтърват лицензите за копане. Първо разрешават по някакъв начин или по-скоро не забраняват хората да си опъват мрежови кабели. В момента това кога се случи? След 2000-та година според мен се случи по-масово. 99-та, 2000-та, 2001-та и 2002-та. Хората почнаха си опъват кабели. Аз тогава бях студент в първи курс, първи, втори, трети курс. И тогава ние си опъвахме първо по коридорите кабели от стая в стая. Представи си как беше интернета в студентски град. Някой докарва интернет до прием блок 52. От блок 52 той интернет по един свич, след това друг свич, трети свич, се захранва по етажите и така нататък. В един момент ръководството на
на общежитията каза, бе, така не бива, ние ще се спъним в тия кабели, което си беше самата истина. Имаше балатън по коридорите и под него имаше цяла връзка кабели, а също и отвънка, по терасите и по това, по прозорците. Всеки, примерно, пешо има интернет, вика, Гошо, искаш да ти пусна от моя? Искам, ами хори си вземи, напрей си едно кабелче и ти пускам. Къде? През прозорец. Беше гледката, може би сте виждали такива снимки някъде. Беше страшно. В един момент дойде ръководството и каза, я го направите цивилизовано. И тогава какво се случи? Аз заедно с разни приятели отидохме, взехме по един картач. Но огромен картач, колко от мен е голям. Под наем. Разбихме вертикално, разпробихме и направихме такива магистрали. На всеки етаж направихме нещо като зала с сървърно помещение, т.е. представете си тия шкафове с пач панелите, дето са в момента. Такова нещо направихме и пуснахме интернет, без да има нито един кабел по коридорите, първо, и без да има нито един кабел по отвънка на сградата. И това мисля, че и до ден днешен тая инфраструктура има. Пуснахме кабелни канали. Това се случи някъде 2002, 3, 4 година. Ей, по е това време, аз си го спомням. Даже едно лято бяхме без интернет. Тогава тръгна и Wi-Fi. Уау, беше голямо чудо. Купувахме си Wi-Fi карти за десктоп машините, защото лаптопи имаше, ама бяха скъпа работа и не се ползваха. Много бяха бавни, бяха гадни. И ползвахме десктоп компютри, а ние бяхме все пак блока на ФМИ-то. Нали, блока на... и срещу нас блока на Техническия университет. Т.е. бяхме хората, дето разбират от тия работи, бъдещите IT специалисти. Та, ние тогава си окабелихме сами. Много интересни времена бяха, но в крайна сметка интернета лека по лека от модемите се трансферира в мрежи. По градовете какво се случи? Ами във всеки квартал имаше по един самоорганизирал се майстор, който пускаше кабелчета по къщите, нали? Как го пускаш? Ами просто го пуска. В смисъл от твоята тераса до моята тераса. Нали? И като мине сега една буря, чупи се и така нататък. Просто не беше мислено това нещо. Но хората почнаха да имат бърз интернет в къщи и почнаха да имат компютъри. Значи 2002, 3, 4 година вече компютъра беше норма, не беше изключение. Тоест както в момента всеки има телевизор и телефон, тогава всеки почна освен телевизор да има и компютър. Ползваше се за няколко неща. За имейли, това беше голяма работа, да можеш да пратиш един документ на някого, без да му го носиш на дискета. Ползваше се за игрички, разбира се, много масово. И той до ден днешен компютър се ползва за игрички много масово. Това мисля, че не се е променил последните 30 години, май няма съществена промяна. Просто игрите станаха различни. Ползваше се, някои го ползваха за работа. Примерно, просто за бизнес. Нали? Човека има бизнес и поправя коли, има софтуер за коли, които там могат да четат някакви данни от колата и т.н. Или така. И електронната търговия влезе много по-късно. Много по- така... Тя влезе и когато хората почнаха да имат кредитни карти, което стана 10 години след щатите, може би 15 години след щатите. Така, какво друго се случи? Появиха се първите веб приложения. Например, появиха се разни пощи като ABVBG, имаше и предшественици на тези неща. Хората почнаха да имат имейли, почнаха да ползват браузъри, имаше битка между Netscape Navigator и Microsoft Internet Explorer. Microsoft не спазваха стандартите, правяха много готини неща, но не съвместими с другите. Точно както Apple в момента правят много готини зарядни портове, но не съвместими с другите. Абсолютно същи цигани и просто други играчи ги правяха. Имаше една люта битка за Microsoft. Всички се подиграха на Microsoft, че на техния браузър нищо не е работило, което беше вярно. Никой не им ползваше браузъра. Ползваше се Netscape и в един момент, в някакъв момент се появиха Mozilla. Тогава не се казваше Firefox, но тая фамилия, нали, браузъри. И много по-късно се появиха вече Google с техния браузър, но това беше... Аз спомням как търсехме в Yahoo. Значи в първите години на интернета търсачката беше Yahoo. По-късно се появиха разни авангардни търсачки, като Null Search и подобни.
тогава да намериш нещо в интернет си беше приключение. Нали? Примерно си спомням как един съсед дойде да намеря телефона на някакъв хотел в Холандия, където бил сина му, за да му се обади. И аз за 3-4 часа успях да го намеря. Защото хотела имаше сайт, но не можеш да намериш сайта на хотела. Беше много странна история. Това е било по уния години. В един момент се появи Google, нали, както всяко ново нещо, викам да, поредната тъпотия. Почна обаха обаче хората да го ползват. В един момент се появиха чатовете. Всъщност те се появиха много по-рано. Първия масов чат беше ICQ. ICQ се ползваше много дълго време. Аз, според мен, то още е живо. Но аз последните 15 години не съм влизал. ICQ-то беше възможността, когато си закачен за интернет, да имаш instant message към някой друг. Т.е. съвременния Skype, съвременния Viber. Е, не то, да. От този сорт, по-късно, когато се появи Skype, беше чудо на чудесата, защото беше за първи път хората можеха да си говорят без да се обаждат по телефона. Преди това да пренасяш знак, глас в реално време беше немислимо. Нали, те много неща лека по лека излязоха. Приемо видео в реално време, нали, филми, първия филм да гледаш, но това са все такива неща. Може би аз трябва да говоря повече за софтуера. Какво се случи с софтуера? Лека по лека се разви концепцията за веб приложения. Тоест, не да имаме десктоп приложение, което се закача за централния сървър. Представи си, имаме търговска фирма, тя има централен сървър, където се знае в кой склад какви неща има, нали? Там са фактурите и т.н. И всеки има десктоп програмка с 400 екрана, нали? Която закача за център. Това беше стария модел, клиент-сървър модел. В един момент се появиха веб-приложенията. Пример, почтата на АБВ беше едно от първите. Пак има централен сървър, но и самия софтуер е на този централен сървър. Тоест ти не инсталираш нищо при теб. И хората в началото се подиграваха на тая технология, включително и аз, защото тя беше много калпава. Тоест, това, което можеш да прави десктоп софтуера, като функционалност, като бързина на работа и т.н., беше порядъци по-качествено и по-готино от това, което можеш да се прави в уеб. Нали? Нямаше такива... Това да ползваш JavaScript за динамично съдържание беше някаква екзотика, нали? И дали ще тръгне на кой браузър точно ще тръгне, не беше много ясно. Тогава за програмистите беше много трудно, като си правиш сайта, за кой браузър го правиш. Значи, ти правиш сайта, единия браузър го разбива, а другия не. И какво се получава? Ами, щупен сайта на другия браузър. Що? Ами, защото няма стандарт. Нямаше стандарт, защото се водеше война. Тоест, Microsoft казваха, ето така ще бъде. Другите от Mozilla казваха, ето така ще бъде. Третите казваха, ето така ще бъде. И всеки си се бореше за надмощие, точно както, ако си спомняте, конекторите за зарядно на мобилните телефони. Имаше един период, в който ти трябваш да имаш 26 зарядни и зарядно за Ericsson, за Nokia и за, примерно, някакъв друг телефон. Изобщо са им други конекторите и не можеха се преизползват. Какво се случи по-нататък? Появи се PHP. Мисля, че PHP беше първото масово нещо, с което се правяха. Така, PHP заедно с MySQL заедно дойдоха и почнаха да се правят нещата на PHP. Тогава дойде и времето на Linux. Значи, когато се почна да се програмира интернетски, т.е. да правим web приложения, представете се да направиш почтата на ABV, тя се правеше под Linux, програмистите ползваха Windows, но деплойваха софтуера под Linux с PHP и MySQL беше почти безалтернативно. Другите технологии бяха много изостанали. Имаше едно Cold Fusion, мисля, че все още е живо. То беше нещо като ASP.NET, което беше малко по-сериозна платформа. Беше с пари, скъпо и т.н. Имаше още 2-3 технологии, но PHP-то мачкаше. И оттам тръгна. Всички пишаха Bullamatch. Общо взето концепцията беше една HTML страница. И в нея слагаш 1000 реда PHP код и гаф напред. Което и до ден днешен някои го правят, но нали, вече има MVC фреймворци, ORM-и. Не е желателно. По по-друг начин се работи. И така, много интересен момент.
Когато аз бях в първи курс студент, 1999 година, открихме source control системите. Преди това, как се пише софтуера? Ами всеки си работи на неговия си компютър и с дискетки дава на другите програмисти и те да поработят малко, защото нямаше интернет. Като се появи интернета, шерваш една папка и всички мажат по нея. И стана така, пешо изстрил на Гошо кода, нали сещи, без source control. И тогава се появи source control системата. И имаше два вида софтуерни фирми. Софтуерни фирми, които са грамотни, цивилизовани, които ползват source control система, и такива, които не ползват. Това беше критерия. Нали, аматьорите не ползват source control и мажат, а големите майстори ползват source control система. Аз тогава работих в една супер иновативна съвременна фирма, в която в офиса имаше интернет винаги, което не беше във всички фирми така. Нали? Имах безграничен интернет, аз вкъщи не можех да си го позволя, защото беше скъпо, но на работа имах безграничен интернет и съответно стоях много на работа. Общо от 10 сутринта до 1 през нощта си живях в офиса. Имаше и баня там, даже си спомням. Бяха го измислили. В тая фирма си спомням, че първия ми компютър имаше 4 гигабайта RAM, което в момента се едно да имаш 4 терабайта. Нали? В смисъл, примерно, или да имаш 256 грам. Нещо нечувано, нещо. Спомням си, че струваше 2-3 хиляди лева този компютър на уния пари, когато един апартамент струваше 15 хиляди лева. 2 хиляди лева ти струва компютъра, нали? Може си представиш в момента, ако го се измерим. Компютъра беше с уловен филтър. Тогава имаше едни големи квадратни дисплеи, сигурно сте ги виждали. В момента по селата ги ползват за кокошките да мътят там, да снасят яйцата, за кошери ги ползват, за какво ли не. Тия са с тръба. Тези, на такива монитори работихме. Аз тогава пишех на Java. Java беше супер революция. Първия такъв език, който има строг фреймворк, в който ти е казано кое как се прави, нали? Защото на PHP правиш кое как знаеш. Докато на Java ти е казано UI се прави се и тая библиотека, достъпа до база данни се и тая библиотека, това е начина. Всички, нали, т.е. даваше се един по-структуран подход, както в момента е в .NET Core. Нали. Докато, нали, примерно и в момента, ако трябва да правя сравнение, в JavaScript сред света, нали, не е много ясно кое как се прави. Има доста мнения, нали, има добри практики, има лоши практики, много хора пишат мусака, отиват и бам в един HTML 40 скрипта и газ напред. Има 500 фреймворка, докато в Java света и до ден днешен обзето нещата са по стандарт. Тоест, уеб се прави ето така. Има една комисия, нали, една група, която го е дефинирала ето така. XML се парсва ето така. Се е тая библиотека, през този интерфейс, стандартът. Това беше чудото на Java и то се ползваше за големи сървърни проекти. Беше толкова бавно, че пишеш компилация на проекта, чакаш половин минута и тръгва. Пишеш Java, чакаш 8 секунди и твоето приложение тръгва. Докато стартира, тогава ползвахме един сервер WebLogic. Докато стартира WebLogic, може да мина 2-3 минути и то на топ-топ супер компютър за 2000 лева. Когато един апартамент струваше 15-20 хиляди лева. Нали? И една кола, моята първа кола, струваше 3000 лева. Нали? Всъщност той в момента един хубав лаптоп струва колкото една калпава кола. Така че да, подобно е. Но един апартамент. Да, не е много изневерен. Но апартаментите станаха скъпички. Нали, да. Сега всъщност една къща на село, стара, разнебитена, пак може си купиш на цената на 3 компютъра. Така че подобно. Така. И тогава аз пишех на Java и Microsoft почнаха да правят Java. И пак, Microsoft, каквото видят, почнаха да правят нещо подобно, но не спазваха стандарта. Тогава съм ги осъдих. Сън предшественика, нали, разработчика на Java, ги осъди и каза: вие правите нещо, нашата търговска марка Java, наричате го Java, то не е Java обаче, или плащайте пари, или сменяйте името, и те смениха името и го кръстиха Visual J++ и то умря. В този момент те казаха: ама тя тая Java калпало направена, я да направим .NET, и .NET-а беше умната Java, един вид добре направената Java,
И аз мисля, че се съответстваше на концепцията. Първо езика си шар беше пълно направен, имаше дженерици, беше по-бърз, но чувствително по-бърз. Айде, в по-новите версии те се изравниха, нали, Java и C-Sharp. И той беше по същия начин език с виртуална машина, език с строга класова иерархия, не можеш да пишеш мусака лесно, защото всичко трябва да е в класове, структурирано с библиотеки и така нататък. И общо взето, но Microsoft всички ги мразеха. Всъщност, то допреди времето на Open Source всички мразеха Microsoft, но в момента нямат избор. Ако мразиш Microsoft, ми не ползвай GitHub, имаш ли избор? Нямаш. Ако мразиш Microsoft, не ползвай, айде да не ползваш Windows, можеш, нали? Но тогава Microsoft, Apple и всички бяха на тема Closed Source, т.е. аз сега ще направя великата технология, ще я направя масова и ще я продавам на всички. И ще имам 1 милион човека, които ми плащат по 10 долара на месец, нали? Продаваха Windows, продаваха Office, продаваха Excel, продаваха SQL Server, продаваха Visual Studio. DevTool-овете бяха с пари и струваха доста скъпо. Нали, примерно 8000 долара струваше Together for Java. Примерно един тул, който можеше визуално да ти нарисува класовете. Да видиш кой клас, кой наследява и кой интерфейс. Което за 99-2000 година си беше направо чудо на чудесата. Какво се случи по-нататък? Лека по лека постоянно поевтиняваха компютрите, интернета се развиваше, появиха се по-нови езици за правене на уеб. Лека по лека Microsoft влязоха, направиха ASP.NET, излезе, нали, с този .NET, ама .NET стария, .NET Framework, не .NET Core. Microsoft направиха ASP.NET и направиха така, че да можеш да си влачеш бутончета и да дабл-кликваш и да пишеш кода, което беше чудо на чудесата по това време. Почна да се ползва доста масово и хората пишеха или на PHP, или на това. Появиха се лека по лека разни първи версии на Python, на Django, ето тези неща. За уеба се появиха и други алтернативи, разни фреймворци се появиха, но всичко беше сървър сайт. Тоест, за да направиш някаква динамична функционалност в страницата, ти всеки път слагаш някакви юзър контроли, те като са кликнат и нещо се случи, това отива до сървъра, сървъра отива и рендира нов HTML и общо взето подменя старата страница с новата. Тоест, представи си почтата на ABV, кликаш на едно писмо, изчезва цялата страница и се построява нова страница, в която това писмо е отворено. Даваш reply, страницата изчезва, сървъра генерира нова страница и презарежда всичко от А до Я, което и в ден днешен се ползва всъщност, то не е непременно грешно. Примерно WordPress работи така, нали? В WordPress, ако кликнеш от един линк на друг, всичко от старото изчезва и се построява новото, нали? Така. Така че това не е непременно грешно. В един момент се появи тъй наречения Ajax. Не е ли каква революция? Някой се сети, че може с JavaScript да извикаш, вместо да презареждаш цялата страница, с JavaScript чрез този XML HTTP request, не знам дали го имаше или имаше нещо подобно на него, можеш да кажеш, абе я извикай тая страница, я изтегли тия данни и ги нарисувай. И тогава се появиха client-side frameworks. Само че имаш един голям проблем, който възпираше тези неща. JavaScript, който беше в единия браузър, не беше същия JavaScript, който е в другия браузър. Дом дървото, едното има точка и на HTML, другото няма. Другото има точка HTML. Може си представиш. И ти правиш if Internet Explorer, тогава документа.html. Иначе документа.html. И на HTML. Нали, може си представите каква мизерия беше. И тази битка продължи 4-5 години, докато в един момент казаха, този проблем ще го решим, събраха се и направиха HTML5. Аз спомням как ние правихме тогава първия курс за обучение по HTML5 и тогава се пише удивително doctype HTML и Microsoft дори са бяха къмитнали, че ще поддържат HTML5, което беше голяма история. Все едно в момента Apple да кажат, абе ние ще съгласим да ползваме за iPhone-а зарядно като на другите. Нали разбираш, че това е голяма, голяма стъпка. Apple винаги ще си ползват друго зарядно, то може и да има причина, нали? Може да е по-бързо тяхното, нали? Тук съм съгласен, може да е по-хубаво,
и на Microsoft нещата мои са по-хуи, но въпросът е, че не бяха стандартни. И това значи, че хората имаше няколко подхода. Първи вариант. И в Internet Explorer, моя сайт /ie.html. Тоест, те правиха различни сайтове. Правиш три различни сайтове за трите браузъра. Internet Explorer, Mozilla и Opera, мисля, че бяха основните три браузъра. Хората правяха по няколко версии. Както правяха, както и в момента правят някои мобилна версия отделна, преди да се появи, нали, Responsive Web Designer, който беше също част от HTML5. Когато се появи Ajax, тогава се появи една библиотека jQuery, която има и до ден днешен. jQuery-то решаваше един много страшен проблем. Правеше нещата да работят на всички браузери. Тоест, ти инкудваш jQuery и казваш документ, точка, намери ми ето този селектор и то работи. И то работи на всички възможни браузери, всичките им версии. Това беше такава революция за уеб програмирането, че наистина, както сега, нали, и, да кажем, навлизането на реактивните фреймворци, примерно, нали, е нещо, което е революция. Или уебсокетите ти, да можеш да асинхронно сървъра да ти праща данни. Примерно, това в момента, нали, също беше революция от по-скорошните дни. Та тогава, с този Ajax, в комбинация с jQuery и подобни библиотеки, стана възможно да правиш client-side frameworks. И тогава стана възможно да заредиш, да правиш single-page apps, което и до ден днешен го има, нали? Само че сега се правят с Angular, с Vue, с React и т.н. Тоест, зарежда се веднъж страницата и след това разни неща по нея се появяват и изчезват динамично, без да се презарежда всичко. Появиха се web апитата и така нататък и мисля, че вече стигнахме до съвременния свят. Тоест, имаш Ajax, няма нужда от jQuery, защото JavaScript е един и същ на всички браузери и те се разбраха, има стандарт. Можеш да правиш Ajax заявки, имаш web апита, тоест такива неща като REST, JSON, RESTful Services и така нататък и можеш да правиш, нали, сървъра да подава някакви елементи към клиента, без да рендира наново цялата уеб страница. Това си беше голямата революция и в момента, нали, лека по лека всичко мина към уеб приложенията. В един момент излязоха и телефоните. Първоначално си спомням как телефоните нямаха интернет. Просто нямаха. В един момент се появиха телефони с интернет и хорехме по кафетата да хванем Wi-Fi-а. Просто дебнехме. Точно както човек се чувства, като отиде в чужбина и няма покритие или там е $20 на мегабайт, нали? И аз си го изтървал включено, аз си ударил, нали, лимита там от 200 лева на сметката и плачеш. Е, такива времена бяха. Тогава имаше Windows Mobile. Между другото, Microsoft бяха изпреварили с нещо всички. Бяха направили първия телефон, по който можеш да пишеш. Телефон с писалка, вариш писалката и можеш да кликаш. Това беше Windows Mobile. Беше много преди Apple, много преди iPhone-ите и тия тъпотии да се появят. Беше чудо. Телефон с интернет. Аз тогава, още си го спомням, имах телефон с навигация. Говоря за 2005 година, аз имах навигация в колата. Да, тя не беше през интернет. Да, беше с някаква карта. Беше някакъв софтуер от някъде теглен. Те са и продаваха, ама, нали, бяхме в България и се можеха да се изтеглят от тук от там. И какво правях? Вечер отивам, закачам на компютъра моя телефон, той се синхронизира с компютъра и с интернет, защото получаваш интернет през компютъра, през USB порта. И примерно, ако съм правил разни снимки и подобни неща, може да ги кача на компютъра, може да изтегля музика, която да си я сложа на телефона и така. И всъщност и предшественика на мобилните телефони, yeah. Това сега кога е било? 2004, 5, 6 е по това време. Нали, 2010 вече, 11-та имаше нормални телефони с нормален интернет и почна да се говори за мобилни апове и отново пак нещата се разделиха на Apple, на Android, сещате са. Тия битки постоянно се водят и ще се водят. Тоест между едната технология и другата.
И тези битки не са технологични, те са политически. Тоест, Apple иска просто да направи кофти на Microsoft и прави друга технология, защото не иска да депендва на тях, иска да има собствена и така кара девелоперите да пишат едно приложение два пъти. Тоест, всички страдат заради политика, което го виждаме и в много други неща, нали? Което е нормално малко. Или да, сега Китай и щатите се карат, нали? Не съм сигурен, че потребителя печели. По-скоро губи. Та, от моето детство до съвременния свят минаха, може би, около 30 години от първите моменти, в които... Абе, аз съм карал Programming Basics преди 27-8-30 години. Сега не мога да се спомня кога е било точно. Да кажем, че 92-а година съм учил Programming Basics. Ако някой, нали, учил в софтуни да се направи аналогия, това е първият курс, с който стартираме обучението на новите софтуерни инженери. Та, за тия 30 години много неща се случиха. На къде отиват нещата? Ами то се вижда към Machine Learning, интелигентни системи, IoT и така нататък. Но като че ли рядко има така, как да кажа, ключово събитие, което променя тотално нещата. Едно такова ключово събитие, аз за много такива разказах. Прехода от DOS към Windows, прехода към графичен режим, прехода към свързани неща, прехода от локален хард диск с данни към споделен сървър, където са ти данните, прехода към интернет, прехода към web приложенията, прехода към мобилните приложения, прехода към client-side frameworks, т.е. да се рендираш апа в браузъра. И това продължава. Предполагам, че еволюционно, нали, ще се появяват по-добри фреймворци, в крайна сметка пишеш по-малко код и получаваш повече, но май сме още далеко от концепцията, при която няма да има програмисти. Аз си мисля, че програмисти ще има, но тяхната роля ще се сменя. Тяхната роля ще бъде повече да интегрираш готови компоненти в клауд среда. Това го виждаме и в момента. Нали? Кой вече пише, да кажем, разпознаване на текст? Но то го има в клауда. Кой пише синтезиране на говор? Примерно, има го в клауда. Кой пише, примерно, база данни? Ами той има в клауда. Сега може да ползваш и локално. Нали? Много неща ние ги получаваме на готово като компоненти. Според мен това ще продължи. Machine Learning... Това ще е бъдещето. Machine Learning ще се развие. Аз не съм сигурен, че ще имаме революция скоро. По-скоро имаме еволюция. Еволюция означава, че нещата леко по леко, постъпка по стъпка се променят, но няма рязко събитие, което казва, оп, сменяме курса. Нали? Както беше възникването на интернет. Възникването на интернет смени курса. Хората почнаха вместо да се звънят по телефона, да си пращат имейли. Хората започнаха вместо да правят телеграми. Не знам дали знаете, имаш на времето телеграма. Отиваш в пощата. Пишеш на един лист. Пешо ще дойде на гости на 20 август. Пешо, защото ти е приятел от Бургас. И го пращаш. Тая телефонистката от едната поща се обажда в другата поща в Бургас и там на един лист и химикал телеграмата пристига. Същото. Ако го е сбъркала, ми сбъркала. Не е прочела, нали? Каквото прочела. Това нещо, хартиеното, го носят наживо в пощенската кутия на получателя. Тоест, представи си, пращаш SMS за 4 дни през 5 човека на хартия. Нали? Ето това беше телеграмата, тя беше по-бърза. Да кажем, че от днес до утре стигаше, а нормалното писмо, хартиеното, ние в момента имаме нормално писмо. Може си извикаш куриер и да изпратиш хартиено писмо. Не. И се прави за договори, документи и така нататък се прави. Да, да. Добре, а преди да преминем към погледа към бъдещето, искам да те попитам, кои смяташ, че са важните качества, които един програмист трябва да притежава? Тоест, при тази бързо променяща се среда, кое е важното, за да успяваме и да се развиваме кариерно? Ами, и технологично. Едно от важните неща е адаптивност. Трябва да свикнеш всеки ден да учиш и да живееш с това. Знам, че е уморително и на мен ме е неприятно. Аз съм най-потърпеш, защото още преди 30 години съм научил как се правят нещата, ама те ги промениха 20 пъти. И на всяка година-две аз трябва да уча нови фреймворци. Честно да ви кажа, вече ми омръзна. Айде, като учиш първите 3-4, то ти е интересно.
Остане 46-тия нов фреймворк, който замества предния и изчезва. Ето сега както .NET Core махнаха .NET фреймворка. Таман си го научил и ти е готово. Нали? Просто трябва да свикнеш с ето този начин на живот, че цял живот ще учиш. Това е едното. Трябва да си любопитен, трябва да си експериментатор, да не се плашиш, да пробваш, но това са неща, които всеки, който се захвани да учи програмиране, той ги научава още в началото. Трябва да се научиш да търсиш решения, да търсиш дали в Google, дали на други места, но трябва да си развиеш логическото мислене. Ето това е нещото, което аз го направих още като ученик. Може би човек, докато е много малък, първи, втори, трети клас, трябва да учи математика, според мене. Говоря, защото тя развива логиката. Нали? То няма как сега детето да го карам да програмира в първи клас. То ще реди нам някакви неща, но дали ще разбере точно какво се случва. Едно роботче ще върви напред-назад, знаем ги тия детските курсове и ние ги правим, и ние ги провеждаме, но според мен това дете още не е готово. Истинското програмиране става 4, 5, 6 клас и нататък, когато детето вече има някакво логическо мислене. Логическото мислене, знаете как става, с логически задачи, алгоритмични задачи, задачите, които ние в софту ни даваме за Programming Basics, Programming Fundamentals, Advanced модулите и така нататък, в които просто трябва да свършиш някаква работа и да измислиш алгоритъма за това. Това е най-ценното качество и то за щастие не е неизменно, т.е. научаваш го веднъж и след това си го ползваш. Това е и качеството, което големи фирми като Google и Facebook търсят на интервю за работа. Те не търсят кой знае Angular. Те търсят някой, който може го научи за 3 дена. Търсят някой, който може да мисли логично, който разбира от фундамента на компютърните науки, фундамента на програмирането, ако кажем, че са структури от данни алгоритми, примерно, и problem solving. Фундамента на компютърните науки е малко по-широк. Това са обектно-ориентирано програмиране, функционално програмиране, бази данни, web протоколи, интернет комуникация, нали, цялата тази история с клаудове, с контейнери, виртуализация, source control системи. Нали, те са много наброй такива концептуални неща, защото аз ползвам source control системи от 1999 година. Значи явно за 20 години тая концепция не се промени. Да, първо ползвахме CVS, после SVN, после Git, Mercurial по едно време и още 5-6 други авангарни, които изчезнаха. Но тази концепция е същата от тогава. Бази данни, това е технология, съвременния SQL, нали? Е технология от 60 и някоя година. Аз лично я ползвам от 94-та година, мисля, че за пръв път почнах да пиша SQL-и и бази данни и т.н. Така че това също остава. Тоест имаме фундаментални неща. Да, инструментът ще се промени. Да, .NET Core не е имал 94-та година. Нали, по друг начин са били нещата, но пак имаше Select, Insert, Update, Delete. Тоест имаме едно ядро на компютърните науки, което остава стабилно и едно, което и една част, която е технологичната, гребена на вълната, аз я наричам. Длъжни сме да сме в час с гребена на вълната, но най-важното е да научим фундамента и то отнема няколко години. Аз винаги съм казал, че програмист се става за около 3000 часа активна работа, но това да застанеш джуниор, нали? В момента в който стигнеш 10 000 часа работа по реални проекти, практика, може да кажем, че ти вече си стигнал едно прилично ниво. Т.е. тогава вече си програмист. Преди това си кандидат програмист. Нали, разни хора с курче 2 месеца да не си правят илюзия, че ще се научат да бъдат софтуерни инженери. Така че ученето и преди и сега е наблягало на научаване на алгоритмичното мислене и решаване на проблеми, което ще свърши работа и в други сфери, не само в програмирането. Един добър менеджер трябва да го може, един добър икономист трябва да го може, един добър... Без всички от точните науки трябва да го можат. Те затова толкова, нали, в училищата сега наблягат на концепцията STEM. STEM – Science, Engineering, Technology, Math.
защото такива хора ни трябват в днешния технологичен, логично организиран и такъв свят, който да, ние сме заедно с технологиите. Това иска да ви разкажа, че има фундаментални знания и умения от професията, които си остават, и технологии, които се сменят. Ето аз сега пак почна да програмирам някакви неща и реших отново да ги направя не на това, което си, баба си знае, а на новите технологии. И отново виждам колко много трябва да уча и да, нали, ги правя нещата съвременни. Нали, преди нямаше контейнери, сега в контейнери, айде сега докер се тъпни. Нямаше толкова много клауд, айде сега клауд, айде сега client side, дай да видим React, ама той React върви с още 15 технологии. И всъщност, вместо да почне да пише и да си свърша работата, която знам как се прави, но знам как се прави, тогава, когато съм ги учил нещата и съм бил, как кажа, активен програмист, защото в момента, за съжаление, не ми остава време да бъда активен програмист, т.е. да прекарам поне 4 часа на ден в програмиране, играя го менеджер, нали, съответно изоставам. То това, между другото, е и съдбата на всички програмисти. Нали, лека по лека стават на ръководни позиции, спират да пишат код, следят нещата долу-горе и лека по лека, колкото повече програмират на имейли, на Outlook и Excel и т.н., толкова по-малко, толкова повече се отдалечават. Тоест, знаят ги теоретично, да, но ако трябва да го свършат, те не знаят конкретната библиотека и фреймър как се ползва. Примерно, аз знам много добре концептуално React, как работи и какво прави и т.н., но нямам толкова много практика с React. А пък следващия път може да се окаже, че поредната измишлотина, Flutter ли повече, нали, която сега лансират, не, с новия език. Нали, това е много дразнещо, между другото. Всеки иска да се измисли нов език, пък нова технология. За мен тези неща са излишни и според мен по-малък брой силни технологични лидери е по-добре, отколкото тази фрагментация, която я виждаме в момента. Тя е особено видима в JavaScript света. Там за едно и също нещо, примерно User Interface, имаш 60 библиотеки, от които имаш 20 големи, стабилни, сериозни, нали, такива. Не нали дипломната работа на някой студент. Но явно е такъв света. Та на времето програмист беше човек, който знае всичко за компютрите и общо взето моите отговори на всички въпроси. В момента такива хора няма. Нали? Ти ако си специалист по C-Sharp и по определени неща, ще му отговориш на определени въпроси. Като те питат за PHP, ми не можеш. Като те питат за Python, не можеш. Като те питат на Amazon Cloud, ако се занимаваш, ще отговориш. Тоест ние ставаме все повече тясно специализирани и все по-малко ни се губи цялата картинка. Тоест, точно както в един автомобилен завод. Ако питаш някой работник, дето прави спирачките, нали, как работи колата, той най-вероятно не знае. Той си няма и представа къде се намира. Тоест, системата е вече толкова голяма и мащабна, че той дори няма и представа в къде се намира. Знае, че там прави едни неща, защото те му е казал шефа му и това е. И същото се случва и в програмирането. Ти си работиш по едно проект, че правиш един компонент там и задълбал си в твоите неща и действаш. Аз винаги съм казал, че човек трябва да бъде на добро техническо ниво общо и много добър в това, което работи в момента. Тоест, ти трябва да имаш по-малко да знаеш от всичко. Малко OP, малко machine learning, малко графика, малко, нали, фронтенд, малко бекенд. Обаче, ако сега работиш фронтенд, там трябва да си гуру, експерт, което ще се случи за примерно период от 2 години. След това ще преместят друг проект, там ще правиш мобилен ап, трябва там да станеш добър. Тоест, човек трябва да знае по-малко от всичко и по-много от това, което работи в момента. Това е моята, как кажа, препоръка за развитие и тайна за успех в технологичния свят. Защото не може да знаеш по-много от всичко. Това е невъзможно. За съжаление, нашите мозъци са много плитки, много нисък капацитет. Нещата, които аз на времето знаех, ги забравих. Просто ги забравих. Аз може да пиша на някакви езици, които вече не се ползват. Като не пишеш 10 години на един език, се забравя. За съжаление и за една година се забравя. Не, вече препълването с информация е толкова огромно, че и за една година забравяш. Аз като творя код преди една година, ми трябва един час да си припомня какво
какво съм писал там и си викам, бре, колко гениален съм бил или колко тъп съм бил на моменти, защото е все едно чушко. Та така, май много дълго стана, може да минем към следващата тема. Добре, еми, да, следващото нещо, за което исках да поговорим, всъщност е развитието на пазара малко повече, защото си поговорихме за технологичния сектор и, нали, за кариерният път на програмистите. Какво смяташ за развитието на пазара в България? Ще дойдат ли големите компании като Facebook, Google, Microsoft тук? Как ще се развие, нали, цялата икономика? Ми вижте, IT индустрията е глобална. Тя е една от малкото, където ти не зависиш от локацията, не зависиш от това къде си. Примерно, ако трябва да отвориш ресторант, еми ти трябва да се съобразиш локация, местни манджи, местни клиенти и така нататък. И трябва да отвориш софтуерна фирма, няма значение локацията. Оттам нататък се вижда, че тази индустрия е глобална, т.е. ние сме закачени. Каквото става на големия пазар, това става и в България. Не бих казал дори, че става с закъснение. Тоест смятам, че българските компании ползват същите технологии, които се ползват в Силицията долина, които се ползват и в Германия, които се ползват в Штатите, които се ползват къде ли не. Дори бих казал, че на места изпреварваме чужденците и дори развитите страни. Защо? Защото в развитите страни има много легаси. Тоест, представете си във Франция една, не знам, голяма компания в сферата на здравеопазването, ми тя има софтуер от 25 години насам и го поддържа. И той не е писан на Flutter. Той не е писан на HTML5. Той е писан на някакви всеки говна, които ще се задушиш като навлезеш, но трябва да се поддържа. България, бидейки по-малък пазара, бидейки бизнесите по-малки, те по-лесно могат да си позволят да мигрират по-често и да се сменят софтуера. И от тая гледна точка, ние в България сме щастливи, че имаме по-малко легаси и работим на по-модерните неща. Иначе, така смятам аз и имам и наблюдения, нали, конкретни. Друг е въпросът, че пък в Silicon Valley, като отидеш, там са стартапите, там са не просто на най-модерните, а на технологии, които те ги измислят. Нали? Но това е в стартап. Повечето работа не е в стартап. Ти имаш, примерно, отиваш и работиш в един завод. Той завод си работи. Т.е. има програмисти, които автоматизират, нали, работа на машините и т.н. Повярвайте ми, там изобщо не са на последни технологии. Там ако минат от Windows 7 на Windows 10, това е голяма крачка. Нали, това е нещо страшно, което може да им коства стотици, хиляди, дори и милиони една така миграция, защото много неща ще се изпотрошат. Както и да. Ние сме глобална екосистема, цялата IT индустрия и всъщност, според мен, българските програмисти са на световно ниво, добри са. Единственото, което спира нещата, е количеството. Тоест, ние нямаме капацитет. Ние не може да се мерим като количество с Индия, с Пакистан, с Виетнам. Единственият ни шанс е да ги изпреварим по качество и това и правим. Нали? И затова, нали, източния блок, да кажем, българи, украинци, поляци, се слагат с това, че имат добри инженери, наистина кадърни, качествени, на ниво и така нататък, но на по-добра цена. По-добрата цена идва от това не защото ние са експлоататори, а защото стойността на живота, коста на живота в България е просто по-ниска. И човек тук с 2000 лева ще живее доста по-добре, отколкото с 6000 лева в UK, в Лондон, примерно. Нали? Просто сме. И от тая гледна точка ние все още сме по-евтини и по-качествени. Това с евтиното във времето се губи като предимство. Вие го виждате и във времето. Аз помня, когато кафето струваше 20 стотинки, след това стана 40 стотинки, след това стана, нали, повече, сега вече левчета. И ако отидеш в UK, виждаш, че там може да си е 5 паунда едно кафенце. Така че отиваме на там. Откакто влязохме в Европейския съюз, има тенденция за изравняване плавна на заплати, на цени и така нататък. И това го виждате, може би, освен тия, които не са набор 2010 плюс, може би тия времена просто ги помнят. Нали? В смисъл, били са на достатъчно големи.
Да, какво си представям? Дали ще дойдат големи технологични фирми в България? Това зависи от ресурса. Тоест, ако ние имаме достатъчно като количество и като качество софтуерни инженери, те ще дойдат. Те не са глупави. Само, че те имат нужда от капацитет. Нали, много фирми избират някакви по-високо капацитетни държави като количество. Примерно Румъния има от 3 до 5 пъти повече програмисти, отколкото България. Както и населението е по-голямо. Нали? И всъщност такива фирми като Amazon, при Amazon имат офиси в Румъния, включително и Development, нали? Са избрали Румъния. Така че нашата задача, ако ние като образование си свършим работата, тогава ще дойдат и големите. За съжаление, демографския проблем не може да го решим. Нали, ние не сме Турция, която има младо население, която има излишък на млади хора. Ако тези хора ги образоваш, ще стане чудо. И те и частично го правят. Нали, те го знаят това нещо. Ние тук нямаме този капацитет. И шанса ни е наистина да вдигаме постоянно качеството. Тоест да бъдем просто атрактивни с това, че сме адски добри, а не с това, че сме евтини, защото евтиното изчезва. Капацитета го нямаме. Защото, нали, като дойде една голяма чужда компания, тя казва, ами тук ще ми трябва 2500 души, мога ли за 3 месеца да ги наема? Отговорът в Индия е да, с лекота. Пускаш сега обявата и имаш за един месец 12 000 кандидата. Сега те са калпави, естествено, но ги имаш. Повечето са калпави. Докато в България 12 000 кандидата, нали, разбираш, че това е една трета от индустрията. Няма как да се случи. Трябва нещо много страшно да се е случило. Така че ние сме по-скоро таргет за по-малки фирми. Това е моето мнение. Тоест, гигантите аз лично не ги очаквам. И това е което се случва и последните 15-20 години. Идват по-малки фирми. Нали? Много фирми има, но все пак от по-малките. Нали? Такива като Uber. Нали? Сега Uber не е малка фирма, но сравнено с Amazon, сравнено, нали, с Microsoft, с Adobe, Google, са си от по-малките, нали? И такива ще идват. Сега от големите, знаете ли, SAP, VMware, нали, такива фирми пристигат до някъде, какво да ви кажа, до някъде е стечение на обстоятелствата. Примерно аз спомням SAP, като влязоха, те просто купиха една много добре развита джавешка фирма, която работеше по техните технологии. Тоест имаха добра причина да го правят. Примерно, ако трябва Amazon да влязат тука, биха влязли, когато имаме една фирма от 500 души, която е специализирана в амазонските неща и те я взимат на готово. Това е много добра причина да дойдат. Нали? Ако трябва да градат екип от нула, както Uber, дойдоха Uber и казаха търсим програмисти на езика Go. И они казаха на кое? На кое точно? На Go. Кое това е? Абе, ние сме го чували, ама нямаме опит. Къде да имат опит, като никой не го ползва? Нали? Разбирате, това беше в началото, когато сега вече има програмисти на Go. И то беше екзотика. Все едно някой ти каже, в момента търсим Haskell програмисти. Еми, екзотика е, нали? Или Erlang. Нали? Има, сигурно и 20 човека ще се намерят, или 50, но ако търсиш, но не е 2000, нали? Зими Java. Зими нещо масово. Така че моето очакване е най-големите фирми да не идват или да идват частично. Може би за определен продукт или за нещо мъничко. Защото те търсят място, където като инвестират да си направят всичко, което им трябва. Тоест, представи си, ти си Microsoft, може си избираш целия свят къде да ходиш. Ще отидеш в 8 на брой държавки като България, за да може сумарно да си натрупаш капацитета, който ти трябва, или ще отидеш просто само в една, ама ще концентрираш там усилия. Естествено, второто ти е по-изгодно. По-стабилно е. И затова аз очаквам да има голям брой малки и средни компании, което го виждаме. Нали? Не е новост всяка седмица, че се появява поне по една нова компания, която никой не е чувал. Който следи HR пазара, ще го види. Нали? Какви са тия? Ами те са нови. Нали? И това се случва последните 20 години. Нали? Аз спомням, че 2000-та година беше същото. Между другото, 2000-та година имаше точно такава криза, доста голяма.
където уволняваха програмисти и каквато се очаква сега да влезе покрай този коронавирус, освен ако не стане чудо. Той 2008 имаше подобна, но това са други теми. Да, общо взето, в резюме, ние сме на ниво, българите са на ниво, като количество не може да се мерим с големите, като Полша, ако щеш Виетнам, ако щеш Индия. Те Индия са най-големите, но не обичам да ги давам за пример, защото качеството обикновено не е добро. Но може да се мерим в качество. Тоест, ние сме на нивото на най-добрите в света и толкова не беше така, нямаше да идват фирми като Uber, нали, като много други. Да. А ти споменай за кризата, която в момента реално най-вероятно ни предстои. Ами да, покрай този пород... Какво смяташ за ремоут работата? Аз смятам, че ремоут работата ще се развие. Нямаме избор. Както се видя, ремоут обученията вече стартираха. Хубави, лоши хората. Смятам, че за половин година или една, или за дори месец-два ще си научат урок. Тоест, в момента, както учителите ги беше страх да пипнат компютъра в началото, после ги беше страх да, нали, да пипнат онлайна, сега вече не ги страх, защото те просто трябва да го правят. Те, в смисъл, или трябва да не работят тая професия. Да, няма как. Принудени са. Така че аз смятам, че цялата тая криза и история ще се увеличи ремоут уърка. Хората ще свикнат, ще се научат. Нали, нещо, което... Примерно, ти ако пет пъти си правил нещо онлайн, шестия път това няма ти е притеснение. А в момента ти го правиш, нали, избягваш онлайн, просто нямаш опит. Нали, това е малко като свикване. Така че очаквам да има наистина раздвижване. Тоест, света като цяло ще се дигитализира повече, все повече работи ще се вършат от къщи и все по-малко неща, които могат да се свършат онлайн, ще се вършат присъствено. Аз смятам, че дори когато отмине цялата работа, процента на хората, след като мине кризата, всичко се оправя, нали, хората тръгват вече на почивки по Хавайите и по Тайланд, отново процента работещи онлайн трайно ще остане по-голям, защото ще се е изградил капацитет. Опит в менеджерите, опит в хората, айде, ние IT индустрията го имаме. Но за един учител инструмента, Zoom или Hangouts... Е, да, но пак не беше толкова засилен. Да, факт. Така че ще има тази позитивна част. Ще има това развитие. И разбира се, хубавото е, че повечето компании подкрепят цялото това нещо. Google, прочетох, че си отворили Classroom-а безплатно като услуга. Hangouts Pro версията е безплатна. Непрекъснато, нали, се дават някакви учебни материали, курсовете, нали, ние при нас също се опитахме да принесем към инициативата и отворихме някои от големите курсове безплатни, така че според мен това, въпреки че е напрегната ситуация, ще се отрази пък и по някакъв положителен начин на хората. Ами важното е да се научим урока и неизбежно ще стане. Те и много бизнеси ще се трансформират, нали? Ако доскоро да пазаруваш хранителни стоки онлайн, беше авангардно решение, нали? Случвало се, ама не беше масово. Аз не мисля, че вече така ще остане трайно. Хората като свикнат, нали, да го правят, защото те го правят вече. В момента няма онлайн бакалия, която да има свободни за тая седмица, нали, слотове. Те в момента дори Амазон наемат 100 000 души, които да обслужват поръчките им, защото те доставят онлайн, нали, и не могат да смогнат. Никой не е мислил, че някога ще има толкова много работа. Така че ще се трансформират много бизнеси. За съжаление има някои, които не могат да се трансформират. Примерно туризма не виждам как ще стане онлайн. Може и нещо да бъркам, но не си го представям. Самолетните полети не виждам как ще станат онлайн. Просто хората ще почнат да летят по-малко, когато няма остра нужда. Така че, но някои неща ще се трансформират за добро. Например, аз очаквам дори и държавата малко да се цивилизова и да пусне повече електронни услуги. Много прост пример. Аз в момента искам да си платя данъците и не мога.
Аз не искам да ходя да се редя на опашки в общината. И просто ще ги забавя. Ако те ми дадат начин да го направя, аз ще ги платя на време. Но в момента бях просто... Да, някои ще кажат, ама то може. Може, ама трябва ти в общината да ти дадат една... Си каеш егенет, си покаеш документа, да ти дадат един код. Нали? Това, не е, това не е електронно, нали, правителство, да, и т.н. Но да не влизаме, да критикуваме, и там е трудно да се случи, но според мен просто ще има ускорение на, на всички тези неща. Значи, до банката няма нужда да ходиш присъствено по никакъв повод, дори и когато взимаш кредит, според мен. До държавните институции няма нужда да ходиш присъствено по никакъв повод. Има и много други примери. В училище, според мен, има нужда да ходиш присъствено, особено при по-малките възрасти, защото аз имам първокласник и като го накараш да учи ремонт, то просто не става. Той не може да запази, като го няма учителя, той не може да, да запази тази дисциплина. Нали? Не се получава просто. Така че има неща, които ще се трансформират, има неща, които ще останат. Добре, имаме ли още въпроси, да, че май се проточихме доста? Да, стана малко по-дълъг днешния епизод от обичайното. Ами, това беше всичко общо взето, което така бяхме планирали да покрием. Много ти благодаря за участието. Надявам се да е харесало на всички, които са слушали, и ако искате да видите, нали, кой ще бъде гост на следващият епизод и да зададете въпросите си към него, може да следите страницата на Software University във Facebook. Ами, така че благодаря ви за отделеното благодаря време. Благодаря и аз за поканата. На всички пожелавам успехи. Учете. Сега, докато сте изолирани вкъщи, е прекрасният момент просто да учите повече и повече и повече. Нямате толкова много разсейващи фактори. Изтрийте си игрите, махнете си PlayStation конзолата и учете, защото ще дойде време, когато това ще се отплати. А сега наистина, особено ако нямате личица на главата или нещо да разсейва, което няма как дали да го махнете, това е прекрасно. Вие може да учите по 14 часа на ден. Учиш, малко хапваш, малко правиш упражнения, учиш пак, продължаваш онлайн. Прекрасно е. Просто за, за човек, който учи програмиране, този период е чудо. Направо мечта. Награда. Да, да не трябва да пътуваш никъде, да, да не трябва да, да се занимаваш с нищо, само да имате, нали, средствата да, да, да оцелеете, нали, защото и, и пари трябва да се изкарват. Знаем, че повечето наши студенти са и родители, и с кредити и така нататък, и това наистина е по-трудно, но чувам, че много хора играят игри сега. С какво се запълваш времето ми, играй игри? Абе, това ли ще едеш? Игри ли ще едеш? Не мога да си го представя това нещо. Защо си пилеят времето и не го ползват рационално, да, да си свършат нещо, да си прочитат някоя книга, да се образоват, дори не само за програмиране. Така че инвестирайте си времето на тая карантина разумно. Това е нещо, което може да направите и то ще се отплати, защото рано или късно аз вярвам, че тая криза ще бъде преодоляна и ще успеем да се възвърнем към нормалния живот. Па дори да не успеем, ами ще си го работите. Така че при всички положения се струва. Добре, довиждане на всички, успехи, радвам се, че бях с вас и до скори, до скоро срещане. Чао! Чао!